Няколко пъти си учила английски, едно и също ниво, но все още не можеш да се отпуснеш, когато говориш. Запъваш се, блокираш, търсиш правилните думи и изпитваш ужас всеки път, когато трябва да говориш на английски. А сега си представи нещо различно. Директно отговаряш на английски без да се притесняваш. Може да се оправиш навсякъде, когато пътуваш или на работното място, без да се замисляш и без да те е страх. Разговаряш на всякакви теми на английски и най-вече знаеш, че говоренето на езика може да става с лекота и дори да е забавно. Без страх, без притеснение, без критика. Всичко това е напълно възможно в клуба ни по разговорен английски. А резултатите, които постигаме заедно с дамите в клуба, са, че чрез подобряването на английския си, те подобряват и начина си на живот. Започват да говорят без проблем, когато пътуват на работното място, чувстват се спокойни, уверени и не се притесняват да заговорят някой на улицата или когато пътуват. Аз съм Оля Скендерска и преподавам английски вече повече от 10 години и знам от опит, че ученето на езика е най-дълбоко и бързо, когато е свързано през позитивни емоции. Затова от септември месец в клуба ни по разговорен английски съм ви подготвила много интересни дискусии, събития, English Night, много интересни гост-лектори и също така доста изненади. Можеш да се чувстваш уверена и спокойна, когато говориш на английски. Можеш да изразяваш себе си с лекота за един по-добър живот за теб и за твоите близки. Всяка жена заслужава това. Нека ти разкажа как можеш да станеш част от клуба и да постигнем заедно всичко това.